Аз въобще не мисля за Илиян Илиев. Мисля за противодействието, което моят отбор може да даде на Черно море, на Илиян Илиев. Ние нямаме... Даже ние сме така в добри взаимоотношения, се уважаваме и нямаме даже търпение да разговаряме на тема футбол с Илиян Илиев, тъй като има какво да си кажа. В нашия отбор винаги има играчи, български футболисти, които ние използваме постоянно, за разлика от ЦСКА и Лудогорец. И ние винаги използваме по 3-4 минимум в основния състав. Развиваме си играчите в школата, което е в интерес на и на Илиян Илиев, и за българския футбол.